Здравейте хора и добре дошли отново в моя канал. Днес съм на село с Андрей. Той е ваканция тази седмица, защото са сборни групи и ми помага в поливането на нашата градина, макар и малка. И сега му нося малката лейка, за да може да се включи активно. Как са го учили това нещо да го правят? Да и ми учили. Колко хубаво се могат да правят. Да, учили са, нали са майстори. Майсторите как могат да... Айди полей сега праза, но от ниско. Да не му полееш листата. От нисчко. Така, момче. Прас лука, както ми бяхте писали, да му отрежа листенцата. Аз така до тук някъде ги бях отрязала. И то си личи тук по някои от листата, докъде го бях отрязала. Единствено не знаех, че мустаците отдолу се режат, но да, наясно сте, че нали, нищо не разбирам. Те първо се уча. Да поникнали са още. Ще трябва, може би, да ги подрежа, но няма да е този път. Мисля, следващия ще ги оставя още малко. Тук ли си, Анди? Айде да... Трябва да полеем и сега цветенцата. Доматите и краставиците ги полях. Чакай да покажа нашите домати. Внимай, че лейката ми е пълна. Тия са ми новите клонки домати, които насях. Кое искаш да полееш? Добре, малко още го полей. А краставиците, мисля, че до момента вървят много добре. Сорта е Гергана. Японска, мисля, че нещо е такова. Това, което прочетох, че на краставиците не се колтучи. Не се колтучи, защото т.е. колтука е плода. Ето както тук се вижда. Не трябва да го отчупвате, защото там ще поникне плода. Т.е. плода ще поникне зеленчука, т.е. краставичката. Да, ето. И тук има, навсякъде, на всяко клонче има, така че надявам се да тръгнат добре. А доматките може би ще им трябва седмица-две, защото съвсем скоро ги сложих. Но добре са захванали според мен. Тук дори има някакъв цвят. Но нека да видим и при тях какво ще се случи. Обаче това тук ще го отчупя, докато е време. Ходих да си купя и ето тези съндъчета. Това е за засаждане и сега ще се засадя в тях подправките, които стоят там в онази кофа. Така, ето сега. Мога ли да го правим? Сега, Анди, слагаме ги, ще го напълним пръста, която е от копата. Ще видим... Мога ли да напълня? Ще видим колко пръстов ще ни трябва, защото може да ни трябва. За другата кофа ще ни трябва. Добре. Мога ли да слагам вътре пръста? Моля те. Ама чакай да измести растенията да ни ги... Добре. Така. Това преди време бях поставила семенца с копър и това е единственото копърче, което порасне. Реших да се опитам да го спася, въпреки че изглежда малко така нежизнено. Коренчетата смятам, че изглежда добре. Ще си го насъдя него. Ето тук в съндъците. Анди, само внимай с листенцата, мамче. Браво! И общо ние с това ще правим с Андрей. Тубите ми пречат. Пречат ли? Сега ще ги изместя. Там ги измести. Ето, тук ще ги сложа и готово, няма да ти преча. Ние с това ще правим с Андрей, само единствено, защото е супер топло. Тази седмица го дават голяма жега и не знаем изобщо дали ще можем да идваме всеки ден, тъй като да 39-40 градуса. Вариантът е да идваме много рано и за около 2 часа и да се прибираме. Другото, което смятам също ще бъде полезно като информация, ето това е моята хортензия. Както съм ви казвала в предните видеа, никак не вървеше. Аз я засадих, тя имаше страшно много цвят и изведнъж този цвят окапа. Това, което прочетох общо взето,
се оказа, че когато се засажда хортензията, както и при розите, мисля, че важи същото правило, трябва да им се отреже цвета. Защото идеята на първото засаждане, т.е. първата година при розите и при хортензиите е, че е важно да се захване самия корен на цветето, а не толкова да цъфти. Т.е. да очаквате цветове следващата година, ако сте свършили добре работата. Моята роза, аз в случая не съм го правила това, не съм подрязвала цвета и когато я засадих, но пък стоян ме катват някакви неща, но пък на момент, че си поливам тук цветята и съм ги загледала. Ето тия. Ето тия, които ги бях засадила, една приятелка ми ги даде. Много добре се хванаха. Те стават като огромен храст. Делосперма се нарича цветето и е страхотно. Просто като се сгъсти. Тук ще стане една страхотна градинка цветна. И издръжливо селско цвети. Браво, мамо! Ай, сега ще довърша да оправя поправките. Много добре си се справил. Аз ли? Да, страхотен си. Ето, предпочитам да са в съндъци за... така ще ми е по-удобно. И розата, т.е. не я подрязах първия момент, но последствие я подрязах. И сега имам супер много цветове, които чакам да цъфнат. И това, което четох, че първата година, както розите, така и хортензиите развиват коренова система. Тоест, не е необходимо да... не очаквайте цъфтеж, по-скоро режете цветовете и следващата година, за да могат да ви цъфнат, да станат хубави. Моя храст наистина тръгна добре, след като обаче го подрязах. Изглежда малко по-добре от това, което беше. Вследствие ще видим как ще бъде. И другото, вероятно това ще е храста ми за този ъгъл, но ще го изместя в последствие, тъй като ще правим някакви реформи по оградата. И затова ще постои малко там. Не знам, може би тая година ли, обаче вече стана късно, по-скоро на есен, защото е хубаво до края на юни, а пък вече почти навлизаме в юли и става супер горещо. Калинката ли върна, мамо? Да. Тук имаме калинка. Андрей много ги харесва. Мамо, спряча са камерата. Не ми се спря. Андрей много ги харесва и сега ще довърша тук съндъците и ще ги поставя някъде на не знам и аз. Може би до доматите, защото е хубаво да има магданоз край доматите, доколко четох босилек също и още няколко подправки, които гонят вредителите. Тук да ги поставя. Така, мисля, че бъдат добре къшпите. Андрей ходи на лов за калинки и ги пуска тук под прапите. Май така по-ми харесват да бъдат. Калинчетата още стои там. Та, много е топло и по-добре вариант е да се приберем, защото аз нямаме климатик в колата и става просто. Да, неприятно. Само исках да ви покажа ето как изглежда и долната част на къща. Много свежо, много приятно започва да става. В момента, както ме видяхте на няколко пъти подскачам, единственото неприятно, което забелязах, ми направи впечатление. Тук долу нашата липа е явно някаква късна, някакъв късен сорт ли, не знам, или не сме далеко от градските липи, но тук тепърва липите започват да цъфтят. В смисъл, нашата тук-що цъфна. Оня ден, като идвахме, не беше цъфнала толкова и просто тук живота кипи. Боболички, пчелички, осички. Упс, още една. Всякакви, такива се разхождат и малко ме е страх да не ни ожалят, най-вече Андреето. Видите какво нещо. Супер е голяма и много ме е страх. Днес Мартин ще сглабя комплекта за градина, който му подариха за рождения ден. И ето тук е разпилял частите. Също му подариха и барбекю, което вече е сглобил. И
сега ще видим как ще изглежда масата с пейка и столове. Имаме ключим, да. Кое ключе? Там дето летим. Да, мам. Сам ли ходи да изпълниш водичка? Браво, лечи се. Какво съм да правя? Обувките ти са кални. Нито. Нищо. Пръст, да, иди поливай. Йоан полива доматите, аз сега ще му помогна. Браво, мамче. Доста доматки са тръгнали от всякъде. Няма за сега никакви нито мушички, нито нищо. Не съм пръскала, един път съм ги пръскала до момента. Мамо, това. Кое, мамо? Той да държа ли? Да. Добре. И сега ще ги полием. Ние дойдохме наистина много късно, може би към 7:30, защото е много горещо. Тая седмица беше много гореща и аз не съм идвала през седмицата. Въобщето Мартин идва 1 или 2 пъти, за да може да полива райграса и зеленчуците. Защото през деня нямах възможност, тъй като и да дойда по обяд, нищо не мога да свърша. Готов ли първия стол? Ня? Анди, как е? Добре. Харесва ли ти? Да, я. Вече опитах. Аз да опитам. Дръж. Снимай майка тя. Така ли? Много готино. Сега пейката като стане. Супер е. Заради големите жеги не съм идвала, защото като оставя децата в 8 часа на ясла и на градина, още ето към 9 става ати. Няма как физически да стигна до тук, няма и смисъл. След малко ще ви заведа да ми видите мини беби краставичките. Виждам тук няколко култука, ето като този, които се чудя дали да махна, защото виждам, че има пък цвят. Може пък и да го оставя, но пък не знам, ще си помисля. Всеки си има помагач. Ела, доматите ги поляхме, Илани. Аз поливам, както ви казах, доматите, цветята и съответно Илан помага на мен за цветята, а пък Андрей помага на баща си, помага на баща си да сглобят новата ни градинска мебел. Ти си поливай, ама някой, който не си поливал, поливай. Чули? Бързо комбайната минава, върви да я видиш. Ама остави лейката, мамо. Браво. През полето минават доста трактори, защото има черен път. Илано е много интересно. Имаме си влакове. Всичко има обществото. В началото на седмицата ходих до Lidl и видях една шатра, супер обикновена. Няма нищо, Йони! Супер обикновена шатра. Беше 65 лева, ако не се лъжа. Само да ви покажа колко е красиво. И доста се зачудих дали да я закупя, тъй като реших Мартин да не ми мрънка, че съм взела някакъв букук. Реших да не я купувам и да ходим заедно. При което ние сходихме. Днес е петък и съответно я нямаше. Да чудим се каква шатра да си купим. Гледахме в Юск и в още няколко магазина. Ако имате, може да ни дадете някакъв съвет за някоя яка шатричка, но не е много голяма. Мисъл така средна, колкото да може да си сложим на този етап под липата. Поне там съм решила аз, за Мартин не знам още, под липата да си я сложим. Не толкова заради сянка, ами по-скоро да пази от падащи разни... Дигни си пъде! Да. Добре, чакай. От падащи листенца, цветове и така нататък. Та бях тръгнала да ви показвам краставичките ми. Съм супер очудена отново. Има мини краставички. Ето там се подават.
Не знам дали добре се вижда. Ето ги е. И за сега са 3 на брой тук. Тук не смея много да ги пипам, защото да не ги съборя. Вървят много добре според мен. И така, поливаме. Тук още не съм сложила колчета. Просто наистина тази седмица нямах абсолютно никакво време за нищо. Не знам какво стана. Супер е горещо. Не мога да изляза от вкъщи. Тук какво виждам? Лозата въобще май не върви добре. Тук имаше грозденца, които са изсъхнали. Да не би пък много да идва поливането и на нея. Нямам никаква представа. Май ще спрем да я поливаме толкова често, но днес не е страшна жега. Цяла седмица е 40 градуса. От 10 сутринта става 30. И вече, да. Това общо ето, което правим. Децата се къпят на ето там. Диванета. Да. Страхотно, Андрей, страхотно, целият си мокър. Заобщо не е смешно. Анджи! Мартин сега разпакова масата. Тя е от стъкло, нали? Да. Само ще помоля да ми помогнеш. Оказва се, че масата има някакъв дефект и единият крак не може да се не се завива за самата маса и сега е с 3 крака. Така че ще почакам, Мартин ще измисли нещо. Аз чувам да засъдя ето това, ето там, защото вече чака втора седмица и смятам, че каквото стане, ако хване, ако не, по принцип се съди май пролет или есен, доколкото четох може и сега, но просто трябва да се полива много, но така или иначе поливаме, тъй че да. Това съм го правила преди много години. Сега дали ще го направя както трябва, нямам представа. Помня, баба ми и дядо ми живееха на село и аз от време на време ходих да им помагам и с баба ми в септември сме съдили лук. Обаче не знам за стар, може би ли го съдила. Да. Мисля, че горе-долу така беше. Ето. По този начин ще ги засъдя. Около 4-5 пръста е разстоянието. Надявам се да се получи. Не знам, виждате ли добре, горе-долу така си спомням, че изглеждаше. И пак ви казвам, на късметя тая година, каквото стане. Просто не съм ползвала жокер как се съди. Но, щом празът ми върви, ето моя прасок, даже мисля, че скоро пак трябва да го подрежа. Въпреки, че не съм му подстригвала долу мустаците и според мен тръгна добре. Така че надявам се зеления ми лук да стане, поне да имаме домати, краставици, зелен лук за по една салата. Иначе пък комплекта горе-долу така ще изглежда. Трябва да си купим за него възглавнички, но това ще се случи, когато отидем на джамбо. Ние за първи път имаме гости на село и запалихме барбекюто. Децата играят, супер много се забавляват за сега, пък да видим по-напред. Тъй като нямаме посуда, ще използваме ето такъв комплект и разни само пластмасови неща. На този етап толкова. Ние за първи път отяхме до толкова късно на село. В момента е 9:30. Посвършихме това-онова, кой каквото може.
И се прибираме, така че чао от нас и до следващия път.